тихо, не се пляска. Хайде, коце, дръж. Фотограф си. Чай сега, Какво снима? Снима ли в момента? Да. 10, 15, 20 минути, колко трябва. Дик каза, че се чува. Браво, баджоре. Е това. 15-ка. Да го снимаш и не. Я ти сбира се го тогава. Чакай да изкарам филм. Ясно. Аз не съм излизал. А? Аз не съм излизал, ще да взема такова. Има и ние. Има магазина на Древя. А? Навсякъде аз гледам по големите да ви продава. Но да не ми изнася. На който не му изнася. Да, върви нататък, върви, той минава над моите войци. Давай, това 15-ка гаранция. Баджоре, това ще го вадиш там пред него, като гледам къде тръгна. Аз съм с двете, моите двете са вътре в водата, аз ще ги заля. Ти ще го връщаш наобратно, да не му задаваш. Само мога, то си голям много. То не мърда. Искам дневно... Не мърда. Моите. Дай бе, отгоре. Дневна снимка. Но ще я се снимаме тук в тъмници. Едно дело две, няма риба. И човек от сутринта става, казва днеска, вика, фърлям, где такова, ще пробирам. Тя като излече, ние удари в ресторани. Искам да отидахме на... Там при нас има едно водоемче. Те както и той фани другите стойки. Аз ги хващам. За един ден направихме Само един ден. 30-40 шарана. Отиваме на другата седмица една риба. Къде пори там? Какво стана, бе? Жони. Това ще е голямо, да знаеш. Дай, бат Гоше, дай. Ама да ги заниш, моите гласа ги мама. Баджоре, обикновено се получава сега ти звънни Мариана. Ти бе! Как беше пекал в устата? Това ще обавец. 20-ка. Ти направо си ги приплел тези две. Аз мислих сега да я скарам едната, ама... Това е слабата разпъва и това е бърза. Сега ти първо се пие кафе. Аз ще ги изкарам, бе. Бал си ме майката. 5 часа стана с грам. Колко беше? 5,5 за това втори. Да. Колко беше? Там Откъде се спира, бе? После пак да пусна малко. Абе, карай сега по-ще го... Карай. Клипа ще го оправим. Идиот, как си играеш. Колко стане? 100, 200, 300, 500 мегабайта място има. място не искам. Има 3,5 свободни гигабайта. Само няма охлапаш. Само няма охлапаш. Да стигне. Тегна, че на как бързо. Сходят. Аз Ще дойде, бъдеш. Ева, тук наближава. Ма как си ходят бързо? Да, бе. Изкачаш. Божа работа. Ние като сети, че му освободиш леко, обръща се и... Се вкача. И пак ме готи. Ще слагаме една ягодка, аз не служих на ягода. Сега ще тая една от двете ще я презаредиш. Аз като взимах ягодата с тебе, в два долу да взема една ягодка, сложих я, пърлих, чак тъста. Аз като пърлих, ще ги поглеждам. Къде по-ли, не мога да. Там. Аха. Един, ти цял ще ранни мои това. един като доди, вика и тижи. Пък той мамата му да да вземе да копчиш рана долу за перката. Няма бали, имаш чували в камън. Като копчи за перката. О, баджоре, дай го. Обавец. Това клип ще го пуснеш на платовци да видят как се лови риба. Ще му отварям очите само. Не, голяма.
едната беше този ден, другата беше 14. 14 носмица. Я си като втора голяма. Сега ще видим какво. Тя с носки на малката дали повече изворва. Да. Тя тук се разпала. Да, малки бият много. Три пъти взе аванс на вътре. Ти си, Малко, то десятка малко. аз не знам, докато... Само докато мисля така... Докато пуснеш моята удар и... Е, тая кефа! Адреналина е на макс. Дай да му видим мустаците, дай. Друг път вече няма да идвам. Дай да му видим Аз мустачките. като дойда и рибата трябва да се фани. Ай, Милене, да си готов. Да не те дръпне те в скепа навътре. Станем да резил. А, така, дай го. Аз добре, че този дето беше малко по-насаме зади. Това ще има 20 минути вадене още. Бади се яко. Но Той не е стигнал от тук и като упъна и пана вътре. Това ще е същия проблем. Моля се оцели императора. Той император, просто му закачим една обичка на ушото и пише стамбулийски. С моите инициали, а? Бе, Иди. иди му се не види. Умори за хубаво. Виж, че изобщо не му дам зоро. Значи, виж, 30 корда пак си върши работа. Няма... 30, да. Анто да е хубава. 130. Не, Анто да е хубава. Работи ли си аванс? Айде, наближава момента. Сега ще миди към корти, давай го, давай го. Долу. Само как се сбъчваш, ще влезеш по-навътре да мога да покъсваш. Как е ръката? Нормално? Как Няма сега? търпим, няма търпим. Макс, не ги дразни. Айде. Вади го. Зума къде му, бе? Ма не, това не е много. Ще стане така. Това трябва да дигнем масунката отгоре. Не знаеш някой камък. Оле, мали. Не, как? Какво това, бе? Как го нямаше да бъде пайки? Не гледа. Аз като му зъмна, той има работа, като му зъмна и този голям виж отвътре такъв голям фонтан направи. Идва. Сега я взима шапката да се наметне. Ще би стана ладно, като гледа. Да са бървени, бе. Това, да са бървени, наистина просто. Щеш да закусваме. Взема скачат те отгоре. Къде върши тази фотката, бе? Той се умори, бе. Дай нататък. Много напълна. Под лодката, аз пък за лодката. Бати перката. Хубаво, сега съм тук. Къде вървиш там, бе? Ялтен съм. Но той не може. Не мога да държа, ма. Гледай крилки. Пусни мога, пусни мога. Отиде по водата, пусни го и няма го. Той ще излезе на ден. В една подлодка, бе.
Голям бе. Борбан бе, това не се предава, бе, борба за живот. И тебе те закача за джуките и ти се дърпаш. Ай, готов е, умори го. Бай, Милен, влезе още малко по-навътре. Това е място, че е дълбоко. Базаре, я мене и ти насам. Мини. Аз сега към мен го докарам. Кажи още гътни въздух. Не, Да, на ю. Това е работа. И пред кипа се обърна да иде. ела бе, гъбко. Ела бе, гъбко. Браво, бе! Разпъна се. 12 минути вадени, това е. Very good. Чакай на мокри мастелия, бе, еба, мама. Не, но спак. Да, окей. Ама на мокри. Отиди, а? Тя не се припъна. Спирай камерата и наред на... Как? Откъде се спира? Това се също копче.